Здравейте на всички, аз съм Тариос и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес ще разгледаме още един лаптоп, който е като ценови клас около 4000 лева, но този път на Lenovo Legion сериите. Пазарувайте в RDS.BG с промокод TheClashers за 5% отстъпка от цялата периферия в сайта, независимо дали продуктът е вече намален. И TheClashers PC за 3% отстъпка при лаптопи и компютри, отново, независимо дали те са намалени. След като разгледахме Helios 300 варианта на Acer, от Helios ми казаха, че Lenovo също имат нов модел на лаптопите, като дизайн и функционално. Затова реших да тествам и един от серията Legion, тъй като доста от вас ми бяха писали, че искат да тествам и Legion сериите. Затова взех този, който също е с 9750H процесора и 2070 Max-Q варианта. Както при Predator, така и при Lenovo вариантите има изключително много вариации в моделите на съответно дали ще са 17 или 15 инча. Специално този е Y740-15IRHG. Защо това е важно? Сега, някои от моделите идват с преинсталиран Windows, който е доработка на Lenovo. Докато този модел специално идва без инсталиран Windows и вие ще трябва да си го сложите сами. Тези лаптопи, които идват с предварително инсталиран Windows, идват с някои допълнителни апликации и настройки, които са от самия производител към лаптопа. И съответно повечето модели, които са с предварително инсталиран Windows, имат възможността за оверклок, като този по принцип не е предвиден да се оверклоква. До тук с модела и да минаваме към дизайна, който лично на мен доста ми допадна. Изчистени, цветовете са основно тъмно-сиво и черно, а корпусът е направен от алуминий и висококачествена пластмаса. Това, което изключително много ми хареса, че основните портове са изнесени отзад. И имаме мини дисплей порт, HDMI, Ethernet порт, две USB 3.1 Gen 1, слот за Kensington заключване и разбира се адаптера за зареждане. От дясната страна имаме още едно USB 3.1, което е обаче втора генерация и ново бутон, който се използва за лесно рекавери на лаптопа, ако системата отказва да бутне. От лявата страна имаме комбо жак за слушалки и микрофон и USB тип C, който в случая е и Thunderbolt, което е доста добре. За жалост отново липсва SD карт ридъра. Дизайнът на лаптопа е направен така, че поддръжката и достъпът за апгрейд са изключително лесни. Отвиваме всички винтове и долния капак се вдига. Това, което трябва да внимавате е, че в случая тук имаме два типа винтове за разлика от Predator-а. Така или иначе, под капака се вижда всичко и е лесно достъпно. От към спецификации този модел идва с 16 GB RAM, i7-9750H процесор, както споменах, и RTX 2070 Max-Q, 512 GB NVMe SSD и според мен короната Full HD 144 Hz матов HDR дисплей, който достига до 500 нита. Пълните спецификации на модела можете да откриете в линкчето в описанието към RDS.BG. Ами и до тук с дизайна, време е направо да преминем към тестовете, да видим как се е справил. Ето ги резултатите. При гледане на 4K YouTube клипове, батерията издържа около 1 час и 40 минути, което бих казал, че е стандартно за гейминг лаптоп. В синтетичните бенчмаркове на 3D Mark Benchmark лаптопът се справяше доста добре за компонентите, които са в него. Да, малко по-слабо от Predator-а в така наречения турбо режим, но все пак това е 15-инчов лаптоп, а не 17 и охлаждането не позволява такъв тип режим. В Unigine отново имаме добро представяне спрямо компонентите и като резултат пак е между нормалния и турбо режима на Predator-а. В Geekbench 4.0 и 5.0 имаме доста добро представяне на процесора, в случая даже по-добро от Predator-а, както в Single Core, така и в Multicore. Същия тренд продължава и в Cinebench R15 и Cinebench R20. В Blender рендеринг теста на BMW и на Classroom сцените отново имаме по-добри резултати спрямо Predator-а в неговия турбо режим. Също така важи и за бенчмарка на Corona BTR теста. Сега най-вероятно се питате е ху. Или новото и Acer имат абсолютно еднакви компоненти. Как така в едините случаи Lenovo се представя по-добре, в другите случаи се представя по-зле? Сега ще ви обясня защо е така. Acer има така наречения негов турбо режим, който оверклоква видеокартата и до някъде отпришва процесора. Както бях казал в предното видео, самия процесор на Acer беше спънат поради
захранвани, поради лимити в самото захранване. При Леновото тези лимити ги нямаме, съответно процесора работи на пълния си потенциал. Това от една страна е добре, от друга страна не особено и защо ще ви споделя малко по-нататък в видеото, като преминем към заключението. Ами сега дайте да преминаваме към игрите и да видим как се справя и там. Честно да ви кажа, за този лаптоп относно резултатите в игрите бях очарован от резултатите. В Fortnite на ниските настройки имахме над 250 средни FPS, като минимумите не паднаха под 120. На средни настройки и View Distance Epic отново имахме доста солидни резултати за един лаптоп. В CSGO на макс настройки без проблем имахме над 240 средни FPS и над 110 минимални FPS. В Apex Legends отново на макс настройки държахме солидно 90 минимум и 120 средни FPS. В GTA 5 също на Very High настройки нямахме никакви проблеми и играта се държеше солидно с над 100 средни FPS. В Battlefield 5 даже с включен RTX на ултра настройки лаптопа се справяше без проблем. Като разбира се, с включен RTX паднахме под 60 минимум FPS. И накрая в Shadow of the Tomb Raider с включен и изключен Ray Tracing имахме сравнително добри резултати на high настройки. След като видяхте тези резултати, най-вероятно си казвате: супер, този лаптоп в много отношения и в доста от игрите е по-добре от Predator-а. И това е така до някъде. Защото макар и да няма абсолютно никакви лимити, тези резултати са постигнати след като аз съм настроил самия лаптоп. Тоест, това не са неговите настройки още след като си сложите Windows-а. Това е след като го настроите напълно и е готов за работа да изпълнява вашите нужди. В случая аз съм undervolt на процесора с 140 мV и леко съм overclockнал видеокартата с 100 MHz на ядрото и 150 на RAM паметта, като по този начин достигаме тези резултати. Въпросът е следния. Специално при процесора, даже и при undervolt-а, температурите, които той достигаше, бяха над 90 градуса, което никак не е малко. 90 градуса за лаптоп си е много, особено след undervolt, което без undervolt-а да не говорим. Там имахме много тежки спайкове и лаптопа термално се спъваше след няма и 15-20 минути игра, което е лошо. Лично аз специално за този лаптоп подложката, която е за охлаждане, не просто я препоръчвам и направо казвам, че си е задължителна. И другото, което ми направи впечатление пък относно видеокартата, тя си беше сравнително добре, като достигна максимум 75 градуса. И в същия момент аз не усетих абсолютно никакво загряване по самия корпус. Корпусът беше хладен и ако не следях температурите, отделно въобще нямаше да разбера, че прегрява. А в това отношение наистина уникални резултати от към корпуса, но компонентите вътре пържат си се, хич да не. И след всичко казано до момента, време е да премина към заключенията. Ще започна с позитивните страни. Харесва ми невероятния дизайн, който Lenovo са измислили за тази серия лаптопи, спрямо предишната. И подхода с портовете от задната страна на лаптопа е нещо, което на мен страшно много ми допадна. Другото, което ми хареса, е дисплея. 144 Hz IPS матов дисплей с ярки, наситени цветове, наистина приятно и ненатоварваща картина за окото. Също така при включен HDR нещата изглеждат още по-красиви. Но имайте предвид, че за да е включен HDR-а, лаптопа трябва да е на зарядно, а не на батерия. Тази функция не може да бъде включена, ако лаптопа е на батерия. Следващото аспект, което мога да добавя за този лаптоп, е уникалното аудио. Аз може да играя на тон колонки, не със слушалки, както при Acer-а, защото при Acer-а, ако не бях със слушалки, от шума на вентилаторите буквално не може да се чуе мислите, камо ли нещо в играта. Докато тук, наистина, вентилаторите не се чуват толкова много, изключително тихи са. И в същото време аудиото е невероятно, можеш да чуеш абсолютно всичко. А относно вентилаторите, ще ви оставя да чуете как звучат. Сега предполагам, че тези ниски децибели и като цяло доста тих режим на работа на самия лаптоп, даже в неговия перформанс мод, така да се каже, коства до някъде високите температури на самата машинка. Вече споменах, че поддръжката и апгрейда са изключително лесни и другото, което ми направи впечатление спрямо Acer-а, е, че Lenovo-то идва с 230 W тухличка вместо с 180 W зарядно.
И така, време да преминаваме към негативните страни. Основното нещо, което не ми хареса, беше температурите, които са си доста високи за машинка от този клас. Пробвах да ползвам и Lenovo Vantage Edge, програмата на Lenovo за менажиране на скорост на вентилаторите до някъде, но там не бих казал, че имате нещо много повече от наблюдаване. Всичко е автоматично и това автоматично за мен просто е кофти. Без да използвам абсолютно нищо, нали, или да пипам като настройки и така нататък, за мен лично лаптопа беше почти неизползваем от към гейминга, защото на 15-та минута термално се спъваш и прегряваш. Първоначалните волтажи от дъното към процесора на лаптопа бяха 1,3 волта, което е абсурдно за лаптоп. Това е адски голям волтаж. И общо взето специално за този лаптоп наистина препоръчвам охлаждаща подложка и евентуално да се сменят фабричните термопасти с aftermarket такива, които също допълнително да намалят температурите. Сменението на този лаптоп, сменението на пастата на този лаптоп също става доста по-лесно от на някои други. Другият негатив, който лично на мен не ми хареса, беше клавиатурата, която е TKL, няма numpad, но има макробутони. И WSD бутоните са изместени почти в средата на самия лаптоп, което на мен ми беше доста неудобно. Но от друга страна, самата клавиатура е изключително качествена и осветлението може да бъде контролирано чрез софтуера на Corsair IQ, който между другото е наистина един висококачествен софтуер. Ами мисля, че това беше, което имах да ви казвам за този лаптоп. Надявам се ревюто да ви е харесало. Пишете долу в коментарите какво мислите за този лаптоп. Ще ми бъде много интересно да прочета мнението ви според вас. Как допълнително може да се преборите с такива високи температури. Другото, което бих ви посъветвал, е наистина да си вземате лаптопи, които са с лицензирания софтуер, т.е. лицензирания Windows. Този Windows е доработка от производителите. В самия Windows има допълнителни настройки за лаптопа. Някой път идват фабрично undervoltнати лаптопите и реално работят доста по-добре, отколкото вие сами да си слагате копия на Windows и да го настройвате, защото в повечето случаи температурите ви и като цяло няма да получите същите резултати, които получавате, когато си вземете лаптопа с лицензирания софтуер. Да, давате някой лев отгоре, но в повече това някой лев отгоре ви спестява много главоболие в последствие. Надявам се видеото да ви е харесало и да е било полезно. Ако е така, може да ме подкрепите с един лайк. Също така се абонирате с камбанка, за да не изтървате някои от бъдещите ни видеа. Линкче има долу в описанието, за да разгледате пълната гама продукти на лаптопите Lenovo Legion в нашите партньори RDS.BG. Така че това беше от мен за днес. Чао и до нови срещи!